така малко емоционално, вика ние хората, човечеството са продукт на природата. И идва време, когато ние като продукт на природата трябва да помислим за тази природа. Гледайте ги тия камъни тук. Са на повече от 1000 години. На времето нашите прадеди са ги дялали, са ги постилали. Тогава не е имало асфалт, не е имало никакви други настилки, на които са осигурявали безпрепятствено движение на тогавашните превозни средства. Да. Нали, на каруците и колети. Разбира се, всичко това, което виждате, е по-късно. Това вече са плоча от бетон направени, тук това е вече за листнина. Но така ли иначе, тук започва българската история. Да, кажете ми нещо повече. Да. Историята на България. Тук, на времето, при 1300 години и повече, идва първия български хан Аспарух и решава първата българска столица да бъде тук. В момента се намираме в района на двореца на първата българска столица, където е, тук са руините на двата двореца на Крум и на хан Диспири. Така. А виждате ли някакви паралели между историята, това, което се е случило в миналото и това, което се случва сега в този регион? Ами без да иска човек, може да направи паралел. Навярно всички уния красоти, на които са привличали някогашни печенези, мъжари, византийци, да посягат към тези земи днеска може би, предполагам, нали, и американците хвърлят око на този район, като претекста им е подземните богатства и шистовия газ. Но, нали, това е едната страна на въпроса. Нали, тук за това ние, когато защитаваме тезата против шистовия газ, включваме тия три елемента. Че тук е плодородната част на България, почвата, земята е изключително плодородна, че единствените източници на вода, тук са тия подземни пластове, които се намират на 150 до 200 метра. Цялото население на Североизточна България черпи вода от тези източници. Това е втория аспект. И третия аспект е културно-историческите паметници на този район, в който се намираме. Каква е ситуацията с водите в този регион? Значи, ние не правим изключение тук от цяла Североизточна България. Също Нови пазар и всички населени места тук наоколо черпим вода от този дълбок подземен пласт, наречен карстов, който се намира на 150 метра. Така, ето тук пред нас се вижда една помпа, водна помпа, която черпи вода от 150 метра. Така. Това е потопяема помпа тук и тя осигурява вода на тази тук западна част от Нови пазар. А иначе другата част на Нови пазар, тук имаме една местност, която се нарича Бешиктепе. Ей този бари, Бешиктепе. По-нататък се намира водния резервуар и там пък водата идва от ниската част, там където е реката Крива, също от над 100 метра дълбочина черпим вода. Или ние не правим изключение от Добруджа. Да. Тоест, единствените източници за питейна и чиста вода е този подземен пласт, който е застрашен при евентуално прилагане на технология на този шистов газ. А дават ли някакви гаранции или какъв е риска според вас, наистина, ако започне обработка Значи, тези, които поддържат тезата, че тази технология е безопасна, казва, няма никакъв риск. Даже по телевизията имаше едно предаване и ни вика, те му зададаха, вие бихте ли живяли до една такава помпа? Така. Без риск, аз ще отида там, но явно на него ме е платено да поддържа тази теза, като голяма част, по-голяма част от българите са против този риск. Плюс това никой не може да ти гарантира. Информацията, която имаме, че там, където вече с години наред се прилага тази технология в Съединените щати, вече е нанесла такива щети. Нали, красноречиво говори този филм, който е в интернет, Гасленд. Да, за това нещо. Ето го, това е примера тук, с който, нали, е в подкрепа на това, което аз казвам, че единствени източници водата са тия подземни пласти.
Можете ли да ми разкажете малко за мястото, на което се намираме в момента? Така. В момента се намираме на едно изключително богато историческо место, което е свързано с историята на България. Това е местността Мадара с най-стария исторически паметник, Мадарски конник, който ето дори е тук горе. Да, да. Виждате го. И нали, тезата, която защитаваме срещу шистове гази, е това културно-историческо наследство и превентуално едно земетресение. Виждате, този паметник вече, скалите са напукани там, навярно това от предишни земетресения. И ако едно по-голямо земетресение, може би този паметник България ще го загуби. А това е едно от нещата, които представя България на предвъншния свят и на чуждестранните туристи. Да. А какъв е потенциала на едно такова туристическо място? В какъв смисъл? Потенциал туристическия. Ами, значи, тук през цялото време в програмите на всички туристи, които посещават Черноморието и другите ни курорти, е включено посещение на Мадарски конник. Можете ли да ми кажете как започна организацията на протестите срещу шистовия газ? Организация на протестите срещу шистовия газ, тъй като блок Нови пазар беше определено, правителството тук Шарон да започна проучването. Общинският съвет в Нови пазар обжалва решението на правителството да разреши на Шаврон тук да проведе това проучване. И в отговор на това обжалване, което беше до Висшия административен съд, обществеността в Нови пазар реши да организира протест, като за целта ние си сформирахме този инициативен комитет, който да организира този протест. И решихме, че протеста можем да го направим под форма на събиране на подписи от гражданите. Излишно е да правим и митинги и други неща. Всичко, което се прави, трябва да отиде до съответните институции, от които зависи решаването на този проблем. Затова решихме, че най-добре ще бъде подписка. И така събрахме около 8000 подписа от този район, наречен Нови пазар, блок номер 1. Решихме, тъй като подписи са без егенета на гражданите, няма да имат ефект в нашия парламент. И даже и да бяха с егене, ние знаем, че нашия парламент едва ли ще обърне на необходимото внимание. Затова решихме подписи да ги пратим до Европарламента под форма на петиция, до комисията по петициите към Европарламента. И това го направихме октомври месец. Пратихме подписите. Европарламента прие петицията и преди една седмица, на 24 април, ние бяхме на заседание в комисията по петициите в Европарламента, където отново поставихме и разяснихме на всичките депутати, които са членове на комисията по петициите, кои са основните аспекти, които ние защитаваме. Това е плодородната земя, тук виждате панорамата, всичко е нивя, поля, нямаме никъде свободна площ, няма пустини, няма камъни. Водата, която ние черпим от тия подземни пластове, се намира на 150 до 200 метра. Това е единственият източник на вода за цялата Северо-Източна България. Тук няма езера, няма реки, няма извори. Единствено всичките хора за битови, за животни, за промишлени черпим вода от тези подземни пластови дони. Значи, втория аспект е водата, първият беше плодородната земя и третият аспект е културно-историческото наследство, което също би се разрушило при евентуална използване на тази опасна технология за добиване на шистов газ и в момента се намиране на това място. Аз вече ви обясних. А как ви приеха в Европейския парламент? Така, за наша радост, ние останахме изненадани, че срещахме изключително разбиране от депутатите в Европейския парламент, особено от представителите на зелените партии от европейските страни, които ни оказаха пълна подкрепа. Зададаха ни конкретно въпроси с какво можем да ни помогнем. Аз предложих в директивата, която Европарламента готви за следващата година, която ще третира въпроса с енергията, да включат и проблема за шистов газ. Там беше взето решение целият този проблем да се внесе в Европейската комисия, която е висящояща над комисията по петициите и вече може да предложи да внесе в парламента за вземане на конкретни решения, които да бъдат задължени за всички европейски страни.
Значи има такова решение земата да се представи този проблем. Второ, нали, взема се решение следващата година в Европарламента да се проведе голяма дискусия, която да участват всички петиционери от страните, където този проблем стои. Това е Румъния, България, Полша, Франция, Ирландия, в Испания даже ще дойдат. Така че имаме покана вече за февруари, евентуално ако се приеми и се осъществи тази дискусия, отново там да гостуваме. С други думи, основното впечатление, което мога да кажа, че проблемът шистов газ вече не е чисто български, той е на всички страни от Европейския съюз и това ни зарежда с оптимизъм, че този проблем ще бъде решен в наша полза и няма да допустим разрушаване на природата и особено на този богат район на Североизточна България. Цитат на деня, 3 май. Германският DAX стартира с повишение в четвъртък в очакване на решението на Европейската централна банка за нивото на лихвения процент. Коментар от Франкфурт на Робърт Холбер. Какви бяха реакциите на медиите в България? По какъв начин отразиха въпроса с шистовия газ? Така, най-общото ми впечатление е, че медиите в България или не отразяваха проблемите с шистовия газ, или това, което го правиха много оскъдно и страхливо, с цел да не разсърдят управляващите и да не кажат някаква излишна дума. Ето, например, връщаме се от Брюксел, нали, това е изключително важно събитие, и Шуменска заря, вестника, журналистката дойде с едно дълго интервю от мене и на първа страница публикуват далеч по-незначими неща, отколкото, нали, българи се намират в Европарламента и защитават един такъв голям проблем. Това би трябвало да бъде на първа страница. Няма. Някъде на 7-8 страница там, даже снимката не е цветна, в черно-бяла, съвсем кратичко. Така, я го види някой, я не. Ето, това е, нали, продължават по същия страхлив начин да правят всичко.